Sentry gun. И здравейте всички, които ме гледате, аз съм Райс Илан и в този епизод правя томбола на гифт код. Ако се чудите къде е това, това е моят сервер. Тук ти сървайвят двамата, нали? Да. За да се запишете за томбата. Томбата ще бъде изтеглена на 20 сабскрайбера. Защо буташ слушалките? Първо трябва да абонирате се за моят канал. Пак ми също буташ слушалките. Стига е. Второ, харесвате клипа. Трето, пишете коментар с само запис. Така. Това са стъпките. Така. В описанието ще има на двамата каналите. Коста, аз съм худ. Всъщност стъпките са абонирате се за моят на Кво канала и на Даграф канала. Харесвате клипа и пишете коментар запис, защото те ми помогнаха да имат този гифт код. Нали? Да. И да, на томбата, както казах, ще тегля на 20 сабскрайбера. И да, пожелавам ви успех и да спечелите. За твоя канал няма ли са сабскрайбнат? И даде за твоя, за на Даграф, за моя. Пишете коментар, запис, харесвате клипа. Да. На екраните също в този момент някъде би трябвало да ви излязат също стъпките. Да ви улесня малко. Който дори да бъде избран от сайта, от който ще тегля победителя. Дори да бъде избран, ако не е изпълнил тези 3 стъпки, няма начин да спечели. И да, като цяло и да. Хайде, чао, YouTube.